Избирайки Николов бетон, вие си гарантирате идеално полагане на бетон, което ще осигури стабилност и дълготрайност, от която се нуждаете. Работим без посредници, което ни дава възможност да ви дадем максимално най-добри цени за София региона. Без значение дали става въпрос за вашия частен, търговски или индустриален обект, ние сме на среща. Предлагаме пълния спектър от услуги за полагане, шлайфане, щамповане или леене на бетон, насочени към физически лица или малки и големи фирми, които искат да подобрят външните или вътрешните си пространства. Предлагаме безплатен оглед и изготвяме персонализирана оферта, като се съобразяваме с вашите нужди и предпочитания. Използваме висококачествени бетонни смеси, които гарантират дълготрайност и издръжливост на повърхността. Потърсете ни на сайта nicolovbetoni.com или се обадете на посочения телефон.